Кубота България проведе годишната си дилърска среща в град Хисар. Беше отчетено, че през 2016 година тракторите Кубота са достигнали трето място по продажби у нас. 2016 година беше отлична година за нас, защото имаме повишаване на продажбите на трактори Кубота в Европа. Може би с около 2%, като пазарният ни дял достигна до 6,5%. Най-големият ни успех е в България. И за това трябва да кажем благодарим ви, Кубота България! Причината за подобен успех е, че ние представихме два нови модела при тракторите М7001 и стартирахме с предлагането на прикачен инвентар Кубота в България. През тази година имахме две нови серии при тракторите М5 и MGX трета генерация. Вярвам, че 2017 година ще бъде още по-добра, защото европейските субсидии ще имат решаваща роля при инвестирането в агротехника. С новите трактори М5 и MGX3 ние изпълняваме европейските регулации и съответните изисквания за вредни емисии. При тях вече използваме технологиите DPF, SCR и EGR. Тракторите от новата М5 серия са от 95 до 113 конски сили. Машините са с нов дизайн с цел по-добра видимост, повече пространство в кабината, по-добър външен вид. Тракторите от другата нова серия MGX3 са в сегмента от 90 до 140 конски сили. Те са перфектният избор за тези земеделски производители, които търсят двигател с висока производителност и повишена маневреност, благодарение на технологията B-Speed на Кубота, която повишава товароподемността. Новите серии впечатляват с надежност, икономичност, уникални функции. Причините за добрите резултати на Кубота България са качеството на продуктите, иновациите, отличният сервиз и не на последно място професионализма и отдадеността на дилърите на марката. Именно за това по време на годишната среща бяха връчени призове за най-добре представилите се дилъри през изминалата година. На първо място по продажби на трактори е фирма AgriTrade BG Русе. Това е общ плод на мен и колегите от търговския отдел, както и на колегите ни от сервиза. Разбира се, не без помощта и на колегите от Кубота България. Най-големите продажби от серия М-серията, това са 9960 и от MGX серията. Много добре се възприема най-новата серия, седма на Кубота. Тя те първа ще навлиза в нашия регион, защото все още от една година се предлага на пазара. Безпроблемен трактор, това мога да кажа. На първо място по продажби на прикачен инвентар за 2016 година е фирма Агропът 2011 Добрич. Мисля, че това не е прагът на нашите възможности, напротив, очакваме много повече. Тракторите Кубота проправиха път партина за инвентара Кубота. Амбициите ни са за 2017 година да бъдем номер едно и за трактори, и за инвентар. При прикачния инвентар новостите от Кубота са при пръскачките и турачките, сеялките и култиваторите. Новите модели ще бъдат показани на предстоящото изложение Батагро през месец май. При сеялките Кубота представяме модел с 2 и 4 метра работна ширина. С него може да се сее и торовнася едновременно. Подходящ е за сеитба на пшеница, ечемик. Това е напълно изобус съвместима машина. Може да работи при скорост от 10 до 16 км в час. За 8 часа може да сее от 20 до 50 хектара. Разширяваме гамата на компактните дискови брани. Наред с навесните модели, вече имаме и прикачни модели CD1000, които могат да бъдат дърпани от по-малки трактори. Пръскачките и турачките на Кубота произвеждаме в нашата фабрика в Холандия. В България предложихме турачките преди една година и вече сме доста успешни, особено с модела DSMW GeoSpread, но също и с високотехнологичните турачки с изобус терминали и с GPS секционен контрол. Турачките на Кубота са надежни, лесни за експлоатация и с висока точност при работа в различни условия. Близо сме до постигане на 20% пазарен дял при турачките. Предстои да представим новости при пръскачките. Ще предложим навесните модели XMS1 и XMS2. Те са с обем на резервуара от 800 литра до 1800 литра. Штангите са от 12 до 30 метра. С Кубота България имаме много открито и честно партньорство. Работата върви гладко и приятно.